да си говориш по един час по телефон. Какво еш като си говорихме? Ама знаеш какво има проблем? Иван Николов. Дали има приятели? Пире ме събуди, само ти си каза да пие нещо, че не ужален. Мамо, Бог вика, не ме вика, не мога да не отивам, вика, не ми се той никъде. Никъде не мога да ходя. Нема, той спи. Не, аз ти казвам, че нема да иде. Вика, абсурд няма към никъде. А? Иванчо? Иванчо? Ало? Що ми дигаш, бе? Викай, ало. Шкима. Коли бе, бат, спиш, ставай. Къде? Коли, подпърви. Айде, ставай. Аз отивам само да ги разтоварим и идвам. Искаш да те даде да ходиш маймуните да товариш, ама той топи. Нема, аз съм човек. Не ме диваме тук. Айде, ставай. Ще ставаш? Ставай и се оправи да... Нека. А? Иска да ходи никъде. Абе, дай